Великият папа Лъвкедиев каза: американският народ трябва да поддържа щедро отношение към имигрантите. Съвпадайки с 250 годишнината от основаването на Съединените щати, неговата страна на произход. Трябва да промените начина си на живот и нещата, които правите. Великият папа Лъвкедиев каза: имигрантите са допринесли за развитието на Съединените щати и че приемането на имигранти не е просто акт на благотворителност, а признание за достоинството, присъщо на всяко човешко същество. Трябва да промените начина си на живот и нещата, които правите. Ако някой те удари по бузата, нека удари по другата буза. Ако някой ти вземе палтото, нека вземе и ризата ти. Великият папа Лъвкедиев посетил италианския остров Лампедуза и в отговор на многобройните смъртни случаи на имигранти, преминаващи от Африка към Европа, помолил европейските лидери да засилят подкрепата си за имигрантите.